Здравейте! Мексико срещу Полша. Още един матч във вторник. А, това е другия матч от групата на Аржентина и Саудитска Аравия. А, именно матча между Мексико и Полша, поне според мен, ще определи кой от двата тима ще последва Аржентина, ако считаме аржентинците. Те са такива, фаворити са в тази група и би трябвало да я прескочат. А, именно Мексико или Полша ще бъде втория отбор, защото смятам, че Саудитска Арабия няма да има особени шансове в тази група. Мексиканците са здрав отбор. Винаги а, са представлявали трудност на световните финали. Плюс това, от 1994-та година до сега на всичките си, мисля, че се парат 7 или 8, а, 7 са всъщност поредни световни първенства, те прескачат груповата фаза, забележете, но винаги отпадат още на 8 на финалите, както 1994-та ги оттупахме ние с дуспите и а, те там си и останаха на 8 на финалите. Но самия факт, че прескачат групите не е никак за подсеняване. Поляците е ясно, разчитат много на Робърт Левандовски, който е в силата си, в вихара си, но имат и Аркадио Милик, и Пьотър Зелински, и още и още фигури. Така че тук, според мен, ще стане супер здрав матч, може би и да не е красив, за това аз ще играя под 2,5 гола, някак си виждам, че матчът ще бъде ниско резултатен Мексико, не от отборите, които вкарват много голове, честно казвам.